Хей, всички! Това е каналът Boys and Toys. Това са Артур, Давид и Вано. И днес имаме битка с топка! Натиснете бързо този бутон за лайк и нека бързо направим поздрав с балон. Хайде! Готови за бутонът лайк? Вече да е разбит? Да! Готови? Ето го! Вау! Вижте какво имаме тук. Това е лудост. Прическа на трева. Хайде, Давид, сега е твой ред. Вау! Боже мой! Сега, момчета, готови ли сте? Вау! Това е лудост! Ако все още не сте абонирани за нашия канал Boys and Toys, започваме! Да! И така, ето, всеки има линия от 5 топки и трябва да ги спукате, като използвате определена част от тялото. И на този етап ще бъде лакътя. Лакът? Добре. Лесно ли ще е или не? Да, мисля, че ще е лесно. Да видим. Кой има най-острия лакът? Трябва да разберем. Давид? Артур? Изглежда... Така. Готови ли сте? Първо застанете на 4 крака и непременно трябва да преминете тази граница. А сега, приятели, опитайте се да познаете кой ще спечели. Кой ще спечели? Аз, Давид или татко? Така че, давайте, веднага, без да гледате цялото видео. Опитайте се да познаете сега. Ние толкова се радваме, че подкрепяте нашия канал. Продължавайте да харесвате, абонирайте се за канала и кажете и на приятелите си за нас. Обичаме ви! Така, нека използваме този момент. И ето ни. Първи кръг. Нека го направим! Добре, готови ли сте? Да! Кой с кой лакът ще удря? Направо! Ще пробвам и с моя направо. Да започваме! Добре, нека броим. 3, 2, 1, давай! Аз имам един! Какво е това? О, вау! Хайде де! Знаете ли, това беше само първият. Не беше счупен, а последният. Но Артур го направи перфектно. Не! Аз имам един. Първо аз изхузих лаката си и трябваше да го довърша по-късно. Да, всички сме мокри и церемонията по награждаването на първия етап... Давид! И аз имам един. Артур... Вижте! За тези, които познаха и писаха в коментарите и правилно прогнозираха победителя, да видим какво има вътре. Вижте, това е първата ми награда. Дълбоководен морски охлюв. Ето го. Между другото, той също свети в тъмното. Хайде, вижте как се разтяга. А вътре има тези малки топчета. Виждате ли? Да, страхотно! Какво имаш ти? Аз имам кашалот. Също така, доста готино, нали? Да, можете да го разтягате. Ето, вземи го. Добре, един по един. Аз имам дълбоководен скат, като този. Също готино, нали? Хубаво. Във втория пакет получи гигантски калмар. Готино. Артур вече има 2 точки, аз имам една, а Давид също има една. Да преминем към втория етап. И така, какво правим във втория етап? Тук е просто. Трябва да използваме главите си правилно. Това пъзели ли са? Аз съм умен. Мога да реша всичко. Не. Трябва да използваме главите си по различен начин. Глава и да вземем тухла. Някаква странна тухла. Шшт. Да, приятели, точно така. Защото трябва да спукаме всички тези топки с главите си. Да, коментирайте точно сега, за втория етап. Кой ще спечели? Напишете. Давайте за мен. Не, за мен. Хайде. Сега ще видим всичко. Дори не мога да си представя как ще ударя с глава. Нещо такова. Основното нещо са картиците, които живеят под земята. Основното нещо е да не ги безпокоите. Да, това е сигурно. Последният път не можах да ударя първо с лаката, но с главата... Да! Точно така! Това се пълни с много вода. Така че се надявам с леко докосване и това е. Но със сигурност ще бъдем мокри. Да видим! Готови? 3, 2, 1!
Ударих! Успях! И последният! И двамата го направихме! Същото ли? Да! Какво е това? Ние сме почти еднакви! Да! Виж, татко! Вау! Едва сега стигна до финала! Хайде де! Не знам как го правят. Сигурно имат остри, съсредоточени лица. Да, точно, разбира се. Може би вашите дъски са били способни да счупат всичко веднага. Това не е истина. Не знам, ние сме почти еднакви. Да, тук наистина не е ясно. Но определено трябва да прегледаме видеото. Видеото ни показва, че в общи линии това са... Добре, микро части от секунда, така че предлагам двама победители. Аз и Давид. Какво е главното? Ти беше последният. Какво? Тотално се провалих. И така, всеки получава по 2. Аз получавам 1. Хайде! Ами, такива съм виждал само по филмчетата. Тук има кружка. Готино! Плува някъде много дълбоко и рядко се вижда от хора. И съм сигурен, че е супер вкусно. Ще пробвам. Електричество! Това не е истинска риба. Вижте, това е рядък герой с хидрогел вътре. Красиво, а? Готино, нали? Имам домашна акула. Променя цвета си в топла вода. Има толкова смешен нос, нали? Дълъг. Риба игла? Готино! Давид също има акула. Гренландска акула. И тя също променя цвета си. Да, в топла вода. О, вау! Изглежда някак необичайно, нали? Вижте, тази страхотна медуза с шлем. Вижте пипалата. Какво? Каска? Да! Може би можеш да го поставиш върху себе си. Каква хубава каска! И я завържете! Страхотно! Това трябваше да е в предишния етап. С такъв шлем можехме да счупим всичко още по-бързо. Вижте какво имам! Да, това е черна въдица. Вижте, те... Да, и това също е рядък вид. Вижте, готин хидрогел. Определено съм тук. Третият етап е мой. Може да харесвате още сега, ако вярвате, че татко ще спечели. Да, точно, върху него, върху мен. Знаеш ли защо? Защото е така. Защото навсякъде има остър лакът и прическа, която пука топките. Ще натискаме с такава част от тялото. Ето така. Всъщност, с цялата си тежест, мога просто да седна на него и аз тежа повече от всеки, така че можете уверено да гласувате за мен веднага. Ще видим това! Ще видим! Просто трябва да направите всичко рязко, за да спечелите. Да започваме! Ха! Ха-ха-ха! Ха-ха! Ха-ха-ха! Аз вече тренирам. Да, аз също. Как трябва да бъде? Ако сте готови, тогава да започваме. 3, 2, 1... Опа! Опа! Да! Пак! Отново не можах да го направя. Не знам. Съжалявам за всички, които писаха, че ще спечеля. Кой? Приятели, мисля... Аз съм, защото мисля, че... Не, аз съм, аз спечелих. Какво говориш? Аз съм. Знаете ли, когато не можах да направя нищо, там... Все надничах с едно око, какво става с вас. Нека всички да обърнем внимание на случилото се. Ха-ха! Виждате ли? Трябваше да се разпънеш с задните си части, а ти го направи с колене. Да, последното някак си се счупи с коленете ми. Добре. Така че дори не знам какво да ви предложа, момчета. Нека направим трик. Всеки от вас трябва да скочи в басейна с дрехите си точно сега. И тогава всички ще вземем по едно. Да го направим, съгласен съм. Готови? Шш. Готово! Да! Давид има сериозна дъска. Какво да кажем за тази? Да. Ще опитам. Първо Артур.
Сега Давид. Вие двамата вече сте там. Сега хванете бомбата! Вече бях щастлив. Мислех, че най-накрая получих акулата. Но виждате ли, въпреки че изглежда като акула, е различна. Това е морска химера. Но готино. Ето това нещо. Вижте. Вероятно смесица от скат и акула. Готино! Вижте какво имам. Това е капка риба. Свети в тъмното. Когато бяхме на морето, видяхме една такава. Продават ги в крайморски ресторант. Представете си! Необичайно е. Има оголемени устни, нали? Но сега можете да срещнете това в реалния живот. Но носът е такъв... Изглежда като карикатура. Дори когато е истинско. Лежи си там, не може да повярвате как е възможно това. Имам риба усойница. Толкова е дълга, че може да погълне напълно... Виж, като от приказка е. Виждате ли? Да! След това опашката. Цялата страшна. И може да изплаши всеки, нали? Готино! И така, през цялата битка спечелих само 3 знака. Можете ли да си представите? Много, много малко. Но аз имам още. Имам цяла 4. И всичко това е добре, но аз имам цели 5. Вижте, имаме победител. Надявам се всички вече да са натиснали бутона за лайк. Ако не сте, направете го веднага. Не забравяйте да се абонирате за канала, защото предстоят много интересни неща. Ако ги съберете всичките, кажете. Ние сме събрали цялата колекция. Да, страхотно. И така, господарите на бездната. Всичките са морски пехотинци, нали? Елате да плувате с нас. Хайде!